Но любопитно ми е, виж сега, ние сме тук в момента, сме във Варна, нали, в твоя роден град. Как успя от Варна, от нашата малка България, да стигнеш до горе, до върха на кикбокса? Как го направихте с твоя треньор Делян? Доста трудно. Наистина много усилия минаха през годините, като се има напредвид, че малко спаринг партньори има, особено на моите килограми. Доста трудно се разви всичко това и просто това, че те направиха горе в България, беше голям шанс за мене и не знам дали съм го заслужил или всичко това е, и пак казвам, голяма доза късмет, но просто всичко се завъртя както трябва. Дадаха ми шанс да се бия, показах много добри качества и предполагам, че са ме харесали и искат занапред да продължавам да играя там. А как успяш да компенсираш, че факта, че нямаш толкова много спаринг партньори, защото аз видях, че ти ходиш и на лагери в Испания, в Холандия, т.е. Нидерландия. Това ли е начинът, по който компенсираш факта, че тук няма много спаринг партньори? Да, това е една голяма част от всичко, нали, което правим. Задължително трябва да направим лагер някъде в някоя голяма зала. Въпросът е да има повече спаринг партньори на моите килограми, за да мога да играя с хора, които са също на моето ниво, на моите килограми и да мога да разгърна потенциала си. Защото ако играя с някой, който те първа почна, аз няма какво да науча от него и затова винаги искам с по-добри и по-добри да ходя след тях, за да мога и да ги надмина. А защо смяташ, че в България няма, на какво се дължи факта, че има толкова малко спаринг партньори в твоята категория и като цяло, защо нямаме, защото по мое мнение родните бойци като ген, като талант, смятам, че балканския ген е много силен за тези неща. И въпреки това има много малко високо ниво бойци. На какво се дължи? Може би, че имаме доста малък шанс за развитие. Да си спортист изисква доста ресурси, които тук до една степен ги нямаме и доста трудно се намират тези неща, като пари и всякакви други средства. Просто не е лесно, наистина. И нормално е доста хора, примерно аз, понеже от дете тренирам и бяхме доста таланти в залата, но като станем на 18 години, като се наложи вече да работим, да изкарваме пари, почти всички се отказаха. Може би аз, защото съм бил и в спортно училище, може би останах единствения, който продължи да се състезава. А как успяваш ти? Защото, окей, сега Глория, нали, те плащат много повече пари, нали, друго е там. Но преди Глория, как успя тези години да се издържаш, нали? Как се справяш ти самия? Наистина трудно. Имал съм периоди, в които съм работил и на 3 места, за да мога да тренирам. И наистина съм преминал през доста трудности, за да мога да бъда сега където съм и не съжалявам за това, но на този етап тогава наистина ми е било много трудно и доста пъти след работа, като съм идвал в залата и съм бил смазан във ъгъла, не съм можел да дишам, защото треньорите ми са ме натегнали до максимално и съм се питал, добре, аз защо го правя? Като се прибера вкъщи, нямам пари, примерно да си взема нещо да ям. И доста пъти съм се питал тези въпроси, но може би волята ми и мечтите ми заради тях съм продължил по този път и не съм се отказал. А това ме води... Ама това ме води към моя следващ въпрос, защото ето ти кажеш, аз се питах, нали, ти си пребит, изморен, а не изкарваш нищо от това. Въпросът ми е защо? Защо го правиш? Нали? Всеки боец го питам това. Каква е твоята мотивация да стъпиш в този ринг и да рискуваш живота си? Аз поне не го усещам по такъв начин, че се рискувам живота, но така е със сигурност. Но просто още от дете, като помня защо съм започнал и как се промениха нещата и как целият си живот съм мечтал за това нещо. Аз като бях дете, на всичките си приятели съм казал, някой ден ще бъда точно в горе. Той са ми били думи. И всички може би с насмешка са го приемали. Да, ще се случи сигурно, нали? Но не са вярвали, предполагам, но аз винаги съм вярвал. Винаги съм вярвал. Не съм знаел, че ще се случи сега и на този етап от живота ми, но наистина съм вярвал, че някой ден ще се случи това нещо. И много се радвам, че нали, така, по-ранен етап от живота ми. Имам доста време да се разгърна, да покажа още умения, още потенциал и това е просто голям шанс за мен в момента. Това не си е много голям шанс, но мен ми е любопитно, ти казваш, нали, примерно си разправил на съученици, аз ще стигна до Глори, ама като се огледаш, нали, в България сме, нали, по-малка държава, във Варна си, как тогава имаше тази силна вяра, че ще се сбъдне това, при условие, че нищо около тебе не ти дава гаранцията, че ще се случи?
Ами, тогава не съм имал нужда от други неща. Живял съм при нашите, не ми се е налагало да работя, имал съм доста време така да мечтая, да си мисля за тези неща, но нали, после като се сблъскаш с реалността, вече е съвсем друго. И просто доста път съм извървял там и като се сетя като малък какво съм си мислил и сега. И просто съм горда себе си как съм успял до една степен да удържа на думите си, да постигна нещо и да имам пак нали, шанс да постигна и още. Просто това е нещо много голямо за мен. Аз до ден днешен още не мога да го осъзная цялото това нещо. Много хора, примерно и в залата, и приятели ме питат, ти осъзнаваш ли какво реално правиш? И аз казвам, не, наистина не осъзнавам. Просто се случва и още пуснал съм се по течението, още живея с тези моменти, обаче не мога да ги осъзная. Да, ма то наистина е, реално като погледаме, това е много трудно нещо, което ти си постигнал. И реално вие в момента сте трима българи в Гори, ти, Стоян Копривленски и твоя съотборник Александър Петров, мисля, че Да. Това сте вие тримата, което не е малко, нали, всъщност. Да. Можеш ли ми кажеш твоето приятелство с Александър, защото вие заедно тренирате, колко важно е вашето приятелство и факта, че заедно тренирате за теб, за да можеш да растеш като боец? Ами аз още от дете съм гледал да ходя по неговите стъпки. Той ми е не само като пример в залата, но и в живота. Той е така доста готин и възпитан човек. Винаги съм гледал да подражавам на него и особено в залата. Той е нали, по-добър от мен и винаги съм гледал да ходя след него, каквото мога да отмъкна от него, като умения, като качества. Доста бой съм изял от него в залата и просто това, че и двамата влязахме в тази верига по едно и също време беше нещо уникално и дори до ден днешен ние тренираме заедно и гледаме двамата да се бутаме един друг. Идваме в залата, дразним се, примерно единия малко, днеска не се чувства добре с катала, другия веднага почва да го натиска, аре, днеска за това ли си дошъл. И просто си действаме като мотивация един на друг и при нас в нашата зала ние сме като едно семейство, винаги вървим етапа, шеги и това е просто едно предимство, защото се оттърсаш в залата. Не е само да отидеш да тренираш, да фърлиш всичко, ами отиваш, се виждаш с приятели също и просто споделяте един такъв момент, особено аз с него и нали, моите треньори, дето е просто сме като едно семейство и много е яко, наистина. Целият екип, както работим, е много яко. Това е много важно, значи вие сте изградили една позитивна среда тук и нали, приятели сте, мотивирате се, бутате се, за да вървите нагоре. А твоят треньор, Делян, вие вече от около 5-6 години заедно тренирате, доколкото разбрах. Можеш ли ми кажеш колко важен е той в изграждането на теб като боец и като цяло в изграждането на теб като човек? Ами аз съм още от началото, понеже моят треньор Делян Славов и Петър Петров тренираха при стария ми треньор. Те бяха нали, негови състезатели. И аз може да се каже, че още от 9 годишен тренирам с тях. И нали, те после се отделиха вече да тренират професионално. И те са ми също доста голяма част от мотивацията. Те ми действат доста така като мотивация, също пак ме учат на много неща, как да бъда добър човек, как не е важно да се покажем някъде, важно е нали, всичко това, което правим в момента е много по-важно, отколкото примерно да отида на дискотека и всички да знаят, нали, то се би и така нататък. Те просто искат да ме изградят като добър човек също. Не е само важното в ринга, ами извън него също. И всичко, може би последните 2-3 години, откакто съм част, нали, екип с тях, вече работим само нали, заедно и тогава съм дръпнал най-много. Те са ми помогнали с много неща, както в залата, така и извън нея и дължа много на тях. Даже да не казвам всичко, дължа много на тях. И това е много важно, че го осъзнаваш и че си благодарен. А можеш ли ми кажеш в тези години на пубертета като тинейджър, как успя се запазиш от всичките дискотеки и всички останали глупости? Как се запази в тези години? Ами, реално аз съм ходил по дискотеки, излизал за много, защото не съм го приемал толкова важно. Имаше един етап, в който тренировките ми не бяха нали, на първо място. И може би само мечтите ми, както казах по-рано, са ме държали в залата да продължавам да тренирам. И като почнах да пораснам вече, почнах да осъзнавам, че да отидеш на дискотека не е толкова важно и че няма какво да постигна с това нещо, колкото примерно да отида и да тренирам и да натискам там, където ми е силата, там, където мога да направя нещо. И точно последните 2-3 години
супер го осъзнавам това нещо, как мога да направя нещо и давам изцяло всички средства и ресурси, които имам, ги давам в процеса на тренировките, на това, което искам да постигна, това, което искам да стана. И това е много важно, наистина, защото ти имаш супер много талант, но само с талант, нали, този връх не се стига. Така. И ти го знаеш по-добре от мен. Обаче гледах едно друго интервю на теб с Георги Петков, който също много добре се справя с неговия канал. И там ти разбрах, ти като малък си бил изключително дребно дете, много дребен и са те тормозили в училище. Да. И поради това почваш с бойните спортове. Но можеш ли ми кажеш, като почна тогава, имаше ли го този 9-годишен Теодор, мислеше ли си, че ще става световен шампион? Имаше ли го това в главата ти? Това дете тогава, според мен, даже не знае къде се намира. По-скоро аз се записах в залата да се самоотбранявам и то с годините, нали, се запалих по този спорт. И точно тогава, може би на този етап, изобщо не съм ми предполагал, че дори ще се състезавам. Да ни, нали, говорим за аматьорско, пък да ни казваме вече и за професионално на такова ниво. Точно тогава не съм мислил за нищо подобно. Изобщо не съм вярвал, че ще се състезавам, като съм се записал. Добре, нали, ти почваш да тренираш, почваш да придобиеш умения. По какъв начин се промени тогава живота ти, вече като отиваш в училище и знаеш? Доста повече самочувствие имах и там почнаха и малко проблеми в училище, защото примерно някой идва, прави ми някакъв проблем и вече аз знам да се бия. Почваме боища и работи, постоянно имах проблеми с такива неща, но това са неща, които, нали, вече са зад гърба ми, нали, минал съм през детските си години и се радвам. И много също се радвам и, че съм успял до такъв начин, благодарение на родителите ми, нали, моето семейство, че са ме възпитали по такъв начин, че това, което мога в залата, не го прилагам извън нея. И съм успял да се запазя до някакъв начин и да странича от комплексарщината и начина само навън да излезеш, да се покажеш и такива неща. Нали, за мен е друго по-важно и в това гледам да вървя и да натискам. И браво, че го правиш това нещо, защото знаеш, тук, особено в България, имаме една такава култура, че много хора отиват в бойната зала не да се научат да се самоотбраняват, ами да се правят, нали, на мъже извън залата, което ти не си правил и уважение за това. Можеш ли ми кажеш, понеже 2023 беше голяма година, 2024 сме сега, какви са плановете за тази година? За сега тренираме нормално, работим си в тренировъчния процес, минахме базовия период, сега почнахме лека по лека да слагаме ръкавици, да удряме, но надявам се въпрос, нали, най-скоро време да ми кажат за матч някакви новини, предполагам до 2-3 месеца и поне се надявам да ми кажат, нали, да почна в подготовка, да вляза в някакъв процес и пак да се случва всичко това, през което преминавам последно време, просто искам пак да го изпитам. И това ми е любопитно, защото ти каза, нали, че сега е бил базовия период на подготовка. И аз знам, че в Холандия, в Нидерландия, така да го кажем, се готвят по по-различен начин. Можеш ли ми кажеш, как се готвите вие в базовия период? Какво тренирате? През базовия период повече наблягаме на това да дигаме малко повече тежести, да наблягаме на по-силни удари. Просто наблягаме да повишим нивото на сила на самия удар. И това е един процес, в който се работи извън процеса нали, за подготовка за матч. И просто този период се прилага вече, когато нямаме матч. Примерно след матч, известно време, в което, нали, не си даваме толкова много зор, тогава е този базов период. Да, без който няма как да преминем без него. Добре, правите го базовия период, защото няма матч на хоризонта. Да. Но примерно утре ти звънка говори и казва, след 2 месеца имаш матч. Кога става фокуса само кикбокс? Няма такова нещо като само фокус кикбокс. Дори като дойдем в залата, нали, загряваме, слагаме ръкавици, удряме, правим примерно чували, спаринги, условия и винаги след тренировка правим някаква част сила. Примерно днеска ще е врат, утре ще е крака, други ден ще е ръце. Обаче гледаме всеки един ден да наблегнем поне малко на една част от тялото, за да може да я подобрим. Без да правиш тези упражнения няма как да се подобриш. Ако не вдигаш штанги, няма как да удариш по-силно. Няма просто техника да си подобриш силата на удара. Абсолютно не. Качеството сила е много важно. И това, което ми направи впечатление, нали, като си говорихме с тебе по-рано, ти си бил при Саид.
бил си при Майк, нали, това са големи треньори в Нидерландия, наистина легенди и двамата. Можеш ли ми кажеш по какъв начин се тренира в тези зали? Какво ти направи впечатление? Ами, не е далеч от това, което и ние правим. Просто там има доста хора, с които можеш да правиш условия. Примерно, докато в България аз няма с кого да правя почти, там всеки рунд може да правиш с различен човек. И това е опит. Не само опит, но и може да видиш другия спортист, който е на същото ниво, какво може и да видиш нещо от него, да го копираш дори или да му откраднеш някоя техника. Всичко можеш да направиш. Въпросът е, че като няма от кого да видиш, няма как да се подобриш. Mm-hmm. Аз като бях и в двете зали, там имаше доста хора в моята категория, като с всеки рунд съм се въртял с различен съперник и не мога да кажа дали някой е бил по-добър или по-слаб от мен, обаче всеки имаше нещо, в което е заложил и му се получаваш. Дали техника с ръце, дали с крака. И имаше то не е и само, нали, и самите удари ми, да се пазиш от тях също и просто са неща, които са опит. От всеки мога да научиш нещо, Да, от всеки. А можеш ли ми кажеш какво трябва да променим в България, за да можем и ние за да може и ти тук да имаш толкова различни спаринг партньори, защото ти каза, не е толкова голяма разликата и въпреки това имаме толкова малко бойци тук. Какво можем да променим? Какво трябва да променим? Ами, честно казвам, не съм и сигурен, не съм и човека, който мисли над такива неща, но може би най-големият проблем е финансово, понеже и самата подготовка струва също доста пари, като добавки, храна и всичко е просто доста средства и не много хора могат да отделят за това нещо. И напълно и ги разбирам, защото аз съм бил на тяхното място и аз съм си мислил за тези неща и наистина, както се казва, съм бил накосан от всичко и просто съм преминал през тези неща доста трудно. Финансите са много важни, наистина в спорт без пари това е много трудно да се прави. Това ми направи впечатление, че сега като те видях физически, ти си доста едър. Наистина здраво момче си. ММА мислил ли си го като опция? Ами със сигурност ме влече, особено боя с малки ръкавици, доста така, даже като си го помисля и се зареждам, но на този етап следвам, нали, моя път, който е кикбокса и за напред вече не искам да гледам толкова напред, че да си го помисля, но ако с моят треньор решим, че искаме да го направим, със сигурност няма да имам нищо против. Mm-hmm. Да. А малките ръкавици, можеш ли ми кажеш какви са разликите, примерно като се биеш с малки ръкавици и като се биеш с големи? Какви са така големите разлики? Ами с малката ръкавица дори един лек маловажен удар, като ляв-прав, може да е доста пагубен. Mm-hmm. И аз понеже имам 3-4 мача с малки ръкавици, нали, кикбокс, и мога да кажа, че един дори лек така изглеждаш удар е доста тежък, когато влезе в главата. Със сигурност. Доста така тегъл и обаче не смятам, че това може да ме спре. Дори напротив, може да ме мотивира да бъда по-добър и да не мога да бъда оцелен. Това, което наистина виждам в тебе, че имаш много голяма вяра. И примерно Илия Топурия, който сега стана шампион в UFC, той също има много голяма вяра в себе си. Макгрегор на времето. Това ми прави впечатление, че големите шампиони имат голяма вяра в себе си. Откъде идва тая силна вяра? Как разви тая силна вяра в себе си? Еми с годините и с мачовете, през които съм преминал. През доста неща съм минал и съм видял, че мога да го правя това нещо и просто вярвам, че ако правя както другите, не само както другите, ами по-добре от тях, мога да стана по-добър от тях, защо да не мога да го постигна. И смятам, че доста хора казват, че да имаш много самочувствие е проблем, обаче не е така. То се разделя, нали, на два различни начина. Едно е да имаш самочувствие да кажеш аз мога това, мога това, друго е да вярваш в себе си и да се мъчиш да го направиш. Аз по този начин вярвам в себе си и знам, че с двете си ръце мога да постигна всичко. Стига да го искам наистина и да положа труда. Тоест имаш откровена вяра в себе си и просто си много трудолюбив. Да. Можеш ли ми кажеш също и какво е чувство да представиш твоята родина, нашата родина България на най-големия подиум в света? Какво е това чувство да представиш родината си? Ами, нещо превъзходно, наистина. Много се радвам, че мога да поставя нашата държава на картата на кикбокса и се надявам да успея да продължавам да я слагам и да всички да казват, ей, това момче от България наистина е добро и просто да покрай мен също да споменават и нашата държава. Аз винаги излизам с флаг и навсякъде гледам да покажа, че България е наистина много красиво място и не е за подценяване. Наистина има хора с много качества и
много добри бойци, просто не всички имат шанса да се развият, но наистина има много кадри. Абсолютно. Според мен България е една неоткрита зона, нали? Място, което наистина много хора не знаят, що за таланти, но ето ти сега го доказваш. И последният ми въпрос е, защото съм убеден, че и млади момчета ще гледат това интервю, примерно 15 годишни, които също искат да станат големи спортистики, боксери. Какво би казал на младите момчета, които гледат на тебе като пример? Какъв съвет би им дал? Че ако вярват в себе си и са готови да положат достатъчно труд, могат да постигнат всичко. Наистина. Просто това нещо, човека с вярата в себе си може да премине през всичко. Няма граница. Граница е само небето. Това е. Вярваш ли в себе си, може да постигнеш всичко. Много добро послание е това. Много ти благодаря за времето. Пожелавам ти голям успех и наистина ще е уникално да те видим тебе в матч за титлата. И наистина още един път успех ти желая. Живот и здраве, благодаря много за този разговор и за мен беше голямо удоволствие.